тази пролет е ден днес. Хубав пролет е ден, трябва да си казват и хубави думи, а и след това човека, който ми е събрал, заслужава. Значи ще започна малко философски начин. Живота се състои от труд и удоволствие. Най-висшата форма на труда, това е науката, а най-висшата форма на удоволствието, това е жената. И затова за тази жена, която днес ни е събрала, госпожа Нина Давидкова, искам да ви пожелаем крепко здраве, да ви пожелаем дълъг живот. Тя вече няма да има началник, че си определя сама работното време. Да ви пожелаем спокойствие през тези дни, да тичат деца и внуци около нея, да се радва и ще завържат с думите на поета. Снежни думи, поздравявам те сега, бъди щастлива, луда и обичана жена. Така, поздравявам ти този четър, за да се пазиш от тези, които са, които като излезнеш в градинката, може някой да те хареса. Ето един парфюм да бъдеш привлекателна за красивите мъже. И една химикалка да си записваш телефоните. Благодаря много. Разбира се. Аз мислех много да много да приказвам и много да ви благодаря, но ще се задоволя само с това. Благодаря, че ме уважихте. Пожелавам на всички вас да доживеете този момент и по същия начин да се разбирате, да сте заедно, да се посрещате. Тази фирма съм имала, както не веднъж съм казвала, много хубави моменти, много трудни моменти. Благодаря на масата от вас, че са били с мен и в много хубавите и в много лошите моменти. Благодаря ви, че сте ме подкрепяли. Благодаря ви, че във всеки един момент сте били прекрасни, били сте до мен. Сигурно с някой е имало някакви пререкания, но те са били за малко, за кратко. Аз съм човек, който мога да прощавам, смятам, човек, който надявам се никога да не съм обидила с нещо. Старала съм се да бъда с всички, колкото е възможно, внимателна. Благодаря на директорите си, благодаря на началниците си, благодаря на колегите си, изобщо благодаря на всички вас. Много съм развълнувана, в същото време съм много щастлива и се надявам, че когато ми домъчне, защото такива моменти ще има, аз ще мога да идвам да ви виждам. Има още нещо, което трябва да чуеш. Нашата колежка Нинка рече да се пенсионира. Отива да почива сладко, без да протестира. Желаем ти, Нинче мило, голям късмет да бъдеш здрава. Сега и занапред да имаш много сила, а другото ти се отдава. Внучата и внучки с радост да додуркаш. А зетовете ти не спирай да юркаш. Всички ти желаем по-безгрижни дни, екскурзии си избери и веднага ти тръгни. Обличаш костюмче, правиш прическа, куфарите стягаш и заминаваш още днес. В Париж, Виена, Мадрид, а после и в Рим. А ние от тук твоят маршрут ще следим. Скъпа Нинче, гордост бе с теб да работим, заедно в МТС на летище София да се плотим. Чест е за нас да те познаваме, приятели завинаги оставаме. От всички нас обичаме те безкрайно много. Сега заповядайте и да видим още нещо, преди да почнем да хапваме. Нещо съвсем... Да... Аз съм ги пожелаеш ти! Аз съм ги гледам! Ги пожелаеш! Дай Бог!
Дай Боже, има още време, ама аз ще съм ако съм тук. Давай да се пробва. Остави го на стол, след малко ще го занеса. За този подарък аз останах почуден, че в отдела има човек, който може така да мисли и да се сети за този подарък. Оказва, че има много умни хора в отдела. Това е един колаж, който сме ти направили. За който се потрудихме отдела. Страхотно! Вие сте невероятни просто. Не го разопакувай. Той се вижда достатъчно добре. Страхотен е. Просто е страхотен. Това е госпожата Виткова, началник склад. Отдел МТС, канцеларски материали и консумативи. Целият и блясък. Право е страхотен. Вие сте върха. Да си спомняш къде минала. Вие сте върха просто. Бъди здрава! Това, което искам още да кажа. Бог поклон за всички вас. Бог. Благодарим ти, че беше една огромна част за всички нас в живота ми на летище София. Аз ти благодаря, че беше и голяма част в моя личен живот. Знаеш колко много те обича. А сега до последната част, след което ако сте много гладни, нали ще капнем. Заповядайте и се настанете удобно и по-кино. Погледите на сам. Хайде на кино. Пукам кино. Киното е кратко.